Здравейте хора, мистер Сус тук и сега играем Майнкрафт мултиплеер. Ето е моята къща, някой знае колко красива, обаче все пак ставам. Влизах в мина, намерих си кол. Ако става има тук така кола, не кой знае колко лесен за намиране. Даже много труден, защото всеки път някой влиза в мините и ми убива кола. Това на мен никак не ми харесва. Но както и да е, никой не го интересува какво ми харесва. След малко може и още един човек да се включи в клипа Ghost. Не знам, той сигурно няма да иска правя на клип, но в всеки случай аз ще го питам дали иска. Къде ме тъпчо? Но не се знае, може пък и да иска да правя на клип това на Майнкрафт. Все пак аз имам повече клипове от Ghost и аз не знам как е възможно аз да имам повече клипове от един невероятен човек, който прави клипове. Искам да мина на мистер Желе, обаче това е невъзможно. Би трябва да, ако искам да мина мистер Желе, трябва да правя поне по 10 клипа на ден. Не, какво говоря? Мистер Желе трябва да правят ми по... Да, 10 клипа. Трябват ми 10 клипа за един ден и съм минал мистер Желе. Чакайте си вземем един меч. Уи! Кеф! Ето там на тук така, нещо много ме радва. Diamond Box! Тук така няма нищо. Да отиваме към къщата. Аз малко се спрях с клиповете, защото бях направо, по-точно не направо, аз бях прекалил с клиповете. Постоянно клипове. Аз има го. И все пак заради това имам 50 клипа. Но ако сте гледали предишния епизод на Майнкрафт, той беше с мистер Желе. Посещавайте канала мистер Желе и на Ghost, невероятни са. Да ви покажа аз къщата, но... Ето това е първи етаж, нямам легло, нямам отръпах една овца. Ето го и горния етаж. Трябва да поправя къщата. Много е важно в Майнкрафт мултиплеер, поне аз така мисля. Къщата ти да е невероятно красива. Не сега моето е хубава, обаче е голяма. Не може да се равнява на другите големи къщи.
тази къща не е, ако става тази къща наистина не е само моя. Тя е на мистер Тохол. Двамата я строихме. Та... Какво ще правя сега? Ще изляза малко да потрепа зомбите. После ще го правя. Идеално! Голямата ми къщичка. Не е гигантска, но пак е хубава. Пук. Ще оправям да... Между другото, ако искате голяма къща, първо трябва да се прецените дали материалите ще ви стигнат. Ако ви стигнат, правете, но ако не ви стигнат, не си играйте да правите, защото нищо няма да стане. Най-много се направите малка къщичка, аз тази къща съм си играл доста време и съм я направил. Не беше да го правя. Не беше да го правя. От някъде се чуе зомби. Той като дойдох на лова за дърт.